Добър ден! Отдавна не бех снимал нищо, бех решил много да не снимам. Ама все пак реших да направя това клипче. Гледам, стана някаква мода да се снимат масово кошерите без бола. Или така наречените лицеви мрежи. Не знам от какво е продиктувано на тая мода. Всички искат да покажат колко са кротки пчелите. Кротки са, има семейства, дето са наистина кротки. Има семейства, дето не са чак толкова кротки. Така и при мене. Мога да покажа кошер, който с отварянето ще ме накаже. А мога да покажа и такива, дето съм показвал и друг път. Мога да ги пробивам в дрелката, докато са си вътре пчелите, не реагират. Колкото и да се старая да ги минимизирам тия агресивните, винаги се появяват отново и отново. Някои години по-малка част, други години повече част. По-голяма част. Не знам на какво се дължи. Имам предположение, ама няма значение. Така де, апела ми е към по-младите колеги. Моля ви, ползвайте си болата, че очите са само две. Модата е хубаво нещо, ама здравето е по-важно. Сега в момента ще си изберат пита за пренасяне на личинки. Сега ако е тук датчик, сега каже, по-вътрешната хранилка, това. Рамка повдигача, даче. Видей къде седи, нали, да не ти показвам пак. Времето се заоблачи, то след обед го внеса се. Семейството не е някаква топ-сила, ама целта на това семейство не е да е топ-силно, а да генерира личинки за майки. Една голяма част от майките, произведени дъщерите на тази, запазват тая кротост, което ме кара да продължа да я ползвам. За мой късмет, що годе съм добре с очите, иначе съм се въоръжил и с фенерче, даже вече едното май му слаба батерията. Само се надявам по-набързо да намерим майките и да намерим материал, за да не става дълго и отекчително клипчето, че вече нищо не е каквото беше, даже и на датчето клипчетата почнаха да стават по-дълги. Това на предното време само неговото става ще загледане, сега вече и неговите почнаха да не стават. Интересно. Едни са гладни, обикалят да се краднат, едни събират мед къде що може. Майката е с оригинална червена точка, ама дето вече се е поизтъркала. За наше огромно съжаление не я видях на първо четене. Ето е. Добре. От червената точка нищо не е останало. Но розово петънце. Ама здраве бе. Добре, тук са личинките, подходящи. Така де,
Относно крутостта, лесно е да направим. Е така. Това е изкуствен материал, би трябвало да ги дразни. Не знам да ги дразни или не ги дразни. Все пак идеята на клипчето е да си ползвате мрежите. Няма да фърлям рамков повдигачи, няма нужда. Такава показност. Нещо напоследък всички. Тая показност идва в повече, а разни пропаганди се въртат навсекъде. Затова и малко излезнах и се дистанцирах от групите. Его, тук една си ядица, завърте се само той е ли кошер или не е ли. Той не е представа. Ама това беше идеята на клипчето, да покаже, че трябва да се работи с предпазна лицева мрежа. Така. Край на клипчето, свършихме си работата. Трябва да го ротираме. Те ги обикалят, кацат по ръцете, не жилят. Една обикаля, ама тук населвах нуклеуси вчера, така че не се знае откъде е пчелата. Той то от мен. Але ще остана дълго.